Премиерът Кирил Петков договори по-ниски цени за втечнен газ от Съединените американски щати. Междувременно правителството обсъжда нов пакет от антикризисни мерки за бизнеса и крайните потребители. Ще успеят ли антикризисните мерки да компенсират високата инфлация и нарастващите цени на храни и горива? Ще коментираме сега с бившия социален министър Христина Христова и икономиста Преслав Райков. Добро утро и на двама. Добро утро. Добро утро. Тази новина от вчера. Смятате ли, че ще бъде резултат тази по-евтина цена само заради летните котировки на втечнен газ? През автото се знае, че са малко по-евтини. Или тенденциозно е възможно да бъде договорено сериозно количество такъв газ на такава цена? Ами първо, нека да видим официалното потвърждение от щатите и от наша страна. Какво точно е договорено, защото за момента има само спекулации. На прессъобщението от Белия дом не видяхме, поне аз не видях някаква обявена сделка за количества и цени. Така че нека първо да видим официално какво е договорено. Хубава стъпка е, че се търси вноса от щатите и диверсификацията. Знаем, че търсим се от още няколко други страни, от Египет и от Азербайджан количества. Наистина, летните котировки, надявам се да се отразят и да може да осигурим газ за газохранилищата, да нагнетим за предстоящия сезон, който е много близко. Въпреки, че предстоят летни месеци и може би хората ще забравят нуждата от отопление, сезона идва ноември месец, декември, което е изключително близко и бизнесът и потребителите трябва да знаят какво ще се случва с тяхното газово потребление. Надявам се до тогава да може да сключим поне някакви рамкови споразумения. Не може наистина толкова бързо, при положение, че нямаме изградената и терминали за доставка на втечнен газ така силно развити. Надявам се по-бързо да имаме някаква яснота и да започне изграждането на мрежа, диверсифицирана от Русия. Това ли ще бъде? Ако може само да добавя, сезона все още не е толкова близо, но 1 юли е съвсем близо, когато започва кампанията за програмата за помощи за отопление. И аз се притеснявам, че ние не сме готови с нови параметри на програмата. Например, да се разшири обхвата на хората, които са енергийно бедни. Да се даде дефиниция, която според мен не е толкова голям проблем за енергийно бедни, и сега програмата борави с доста ясни критерии. И евентуално да се увеличи размера на помощта. Сега се дава левовата равностойност за 500 кВт-часа. Явно тази левова равностойност вече е увеличена. Така че и тук трябва да. Според вас трябва да се увеличи тази помощ? Ами да се наблюдава цената на енергоносителите, на енергията въобще. Някои се отопляват с ток, други с централно парно отопление, други се отопляват на твърдо гориво, различно е, но максимум е 527 лева за 3 месеца отопление. Това ли е истинската антиинфлационна мярка, търсене на решение за този проблем с газа, защото освен потребителите, от него зависят немалка част от бизнеса. А ако бизнеса не може да планира, ако бизнеса не знае каква е цената на енергоносителите за следващия месец, той ще затвори, той ще спре, ще спрат заплати, ще стане още по-. Абсолютно. Аз мисля, че въобще антиинфлационните, които за мен са антикризисни мерки, защото икономиката е в доста тежка криза, трябва да бъдат насочени към секторите, които могат бързо да генерират икономически растеж, заетост и повишаване в заплащане. Това е истинската антиинфлационна политика. В случая обаче сме в един такъв период, в който това е много трудно да се случи толкова бързо и прибягваме до така субсидиране на крайните потребители, подкрепа на уязвими групи, което е единственото решение, което държавата може да вземе, за да предпази. Но наистина бизнеса трябва да може да планира, трябва да може да знае следващия месец на каква цена купува енергоносителите си. Дали да я купува? Газ, гориво, да може да планира заплати, да може да планира, надявам се, разширяване на производство, защото много от бизнесите това нещо им започна да звучи като мечта и химера да разширяват в текущия момент и просто гледат да оцелеят. Така че наистина енергийната независимост и диверсификация не трябва да се гледа просто откачване от Русия и закачване към някой друг, а да бъде наистина истинска диверсификация, да се осигурят предвидимост на бизнеса. Енергийната ситуация в световен мащаб ще продължава да бъде под натиск в следващите 6 до 12 месеца. Това е абсолютно сигурно. Дори войната да приключи днес в този момент,
инфраструктурата, въобще енергийната структура на търговия в Европа и в света е доста затегната. Петрола ще продължава да бъде на тези високи нива. Газът също ще продължава да поскъпва, за жалост. Така че трябва доста добре да и адекватно да се ориентираме в тази ситуация. Да разгледаме сега конкретните мерки, които предлага правителството. Една от тях е, мисля се, отстъпка за литър гориво с 25 стотинки, като това ще важи за физическите лица с до 50 литра на месец. Това как ще се изчислява и как ще се знае кой колко е заредил? Първото, което ми идва на ум, е това, че всяка помощ трябва да е целенасочена. Не бива това, което го наричаме даване на кълпак. Един човек с много скъпа кола, за която е платил няколко стоти хиляди лева, да му се отстъпи 50 литра гориво, което да бъде с 25 стотинки по-евтин литъра дизел или бензин, първо не е необходимо и не само, че не е необходимо и не е правилно да се дават обществени средства на хора, които имат достатъчно средства и нямат затруднения за заплащането на своето гориво. Така че това не е лесна работа, разбира се. Целенасочването и начина как да се прави това и как да се контролира след това получаването. Антиинфлационни ли са тези мерки всъщност? Или кризисни, как да ги наричаме? Аз съм съгласна с това, че антиинфлационните мерки може да се наричат кризисни, защото кризата в много системи в момента в България и в света поражда тази инфлация. Едно е много важно и трябва да се обръща внимание и на управляващите. Баланс на мерките между потребителите, тези, които са засегнати от инфлацията, и икономиката. Защото има опасност антиинфлационните мерки да станат проинфлационни, когато просто се раздават средства, за да се увеличава потреблението на хората. Но, например, има една група хора, голямата част от тях, пенсионерите в България, 2 милиона и 50 хиляди души, на които наистина трябва да се помогне, или поне на голямата част от тях. Това, което беше заявено от Социалното министерство, е 10% увеличение на пенсиите с актуализацията на бюджета сега от юли месец. Това и то по швейцарското правило, това ще бъде ли достатъчно като увеличение? Това, което знаем в момента със сигурност за увеличение, осъвременяване на пенсиите, е, че те ще бъдат увеличени, както е заложено в бюджет 2022, 6,1%. Това е, което знаем. Предстои актуализация. Навярно ще се планират нови средства, тези 10%. Плюс това социалният министър обеща на пенсионерите и преизчисляване на пенсиите от 1 октомври. Отново преизчисляване с по-съвременен среден осигурителен доход, какъвто е 2021 година. Една колосална сума трябва за това преизчисляване, около 5 милиарда. Това дали е възможно да се вземе от бюджета, аз на този етап не знам. Пак се говори, че финансовото министерство не е много съгласно с тези 5 милиарда. Да, наясно съм за винаги затягащата, така и възпиращата роля на финансовото министерство за социални мерки, но действително тази мярка от 1 октомври, ако се състои, тя ще реши един, до голяма степен, не напълно, един много голям проблем на българската пенсионно-осигурителна система, разликата между старите и новите пенсии при еднакъв режим на осигуряване. Хора осигурявали се с едни и същи пенсионно-осигурителни вноски, за това, че са се пенсионирали в различни времеви периоди, получават различна пенсия, а една такава всъщност най-голямата социално-финансова система на държавата е пенсионно-осигурителната система. Само за 2022 година ние имаме 14 милиарда за пенсии, които половината се дават от вноските, половината, най-общо казано, се дават от бюджета на държавата. Другите мерки, махане на акциз, намаляване на акциз, намаляване на ДДС, стигащи до 9%, това звучи прекрасно от една страна на потребителите, но от гледна точка на държавния бюджет. Ами аз мисля, че въобще политиката по намаляването на акциза и на ДДС-то по-скоро би било проинфлационна мярка за горивата. Това ще стимулира потреблението или ако не го стимулира, поне ще го остави на текущите нива, което също е доста високо. Чисто теоретично акцизът
Ние в момента сме на най-ниските ставки в Европа. През 2023 година предстои така, имахме няколко пъти по-скоро предупреждение, че тези ставки трябва да започнат да вървят нагоре. Така че ако в момента ги махнем за 6 месеца, да кажем, и дойде 2023 година, след това нарушението в цената би било доста голямо и влизаме в една такава омагьосана спирала на това постоянно да искаме цените да са държавно подкрепени, да са без акциз, да са без ДДС. С ДДС-то е може би малко по-работещ вариант. Там наистина решенията са на национално ниво. Може да си позволим така смъкване на 9%, но по-скоро и по-добрият вариант е таргетиране и подкрепа на определени групи, които изпитват затруднения, защото, както казахме по-рано, това би облагодетелствало и всички други, които нямат никакви затруднения. И втория много важен въпрос, който правителството твърди, че е много лесен за прилагане. Как ще се приложи тази система и как ще се контролират продавачите, крайните продавачи, за това дали тази цена, която е оттеглена като акциз, е отразена директно в цената, защото всички могат да прекарат тази цена в повишени търговски разходи, т.е. да нямаме реално повишение за крайния потребител, а за търговците маржа да остане. Това веща е държавата да се намеси по-сериозно в този сектор, т.е. да наложи някакъв ценови контрол, което пък тотално вече изкривява нещата. По-големия проблем тук е държавата да мисли и се надявам, че от последните 3 месеца мисли как да диверсифицира това Лукойл Нефтохим да работи без руския петрол, защото заплахата е реална и това нещо би породило огромна буря на нашият пазар на горива и цените може би ще се повишат с 1 до може би 2 лева. Така казахте, че това е големият проблем, в който трябва да мислим, а не как да подкрепим с 20 стотинки горивата надолу. Казахте преди малко, че може да си позволим такова намаляване на ставката на ДДС на 9%. Това реално ще има ли ефект до крайните потребители? Да, ако теоретично се направи, ефектът от 9% би се трансферирал горе-долу в около 17 стотинки за дизела и съответно около 15 стотинки за бензина и малко по-малко за газта. Но не мисля, че е работещо. Макар че тук трябва да добавим, имаме скорошен опит с намаляването на ДДС в ресторантьорския бизнес и не се получи ефект за крайните потребители, защото мен ме интересува така социалния ефект на такива мерки, защото какво е в крайна сметка инфлацията? Това е намаляване на цената на парите на хората, намаляване на покупателната им способност, намаляване на възможността да си добавят най-необходими стоки и услуги. От една гледна точка е това, от друга гледна точка обаче, ако не оцелеят много от бизнесите, независимо дали ще са производители на услуга или наистина хората, които печатат книги, те спасиха своите бизнеси, те спасиха работни места. Това не го ли оценяваме също? Да, това е много важно. И аз сутринта слушах един представител на работодателските организации. Те се притесняват, че още нямат никакво споразумяване с управляващите. Те очакват не само до края на май да има подкрепа за енергоносителите, за високите цени на енергоносителите. Чакат час по-скоро да има цени, които да оповести КЕВР и на природния газ. Така че, и нещо друго, аз, което вече за себе си почвам да се тревожа, закъснява се с мерките. Вчера един представител на правителството каза, работи се по пакета антиинфлационни мерки. Да, но ние вече виждаме в Европа страни членки трети-четвърти месец прилагат своите мерки и те вече имат ефект в известно облекчаване на положението на хората и известна подкрепа на икономиката на страните. Според вас, кои биха били наистина насочените към нуждаещите се групи? Дали да бъдат раздаване на ваучери, дали да бъдат конкретни измервателни единици за потребление на електроенергия на месечна база, ако са до
конкретни единици да има помощ, ако са над конкретни единици да няма такава помощ. Има доста различни примери от Европа, кои според вас биха били приложими, защото администрирането им е много сериозен проблем в България. Администрирането е сериозен проблем, но има и друг принципен въпрос, който не може да се заобикаля. Това е, както казах и по-рано, целенасочването на обществените средства, които ще се дадат за подкрепа на хората. Целенасочване на тези, които са с ниски доходи и наистина имат нужда и за програмата за отопление, и за подкрепа евентуално за горива, бензин и дизел, и за подкрепа за ваучери, за храна и най-основни стоки и услуги. Трябва да има ясно целенасочване. Не може на всеки на калпак да се. Време на равенствата се задълбочават, хората се чудят как да си платят сметките. Достатъчни ли са тези антикризисни мерки, които предлага правителството? Пропуска ли нещо правителството? Ами може би, нека да видим какво ще обявят. Една хубава мярка е така, вдигането на лимита за регистрация по ДДС, нещо, което ще подкрепи малкият бизнес, хората да правят бизнес и да си плащат сметките, да имат доходи. Това е изключително хубава инициатива. И пак казваме, да, таргетирането на групите, които имат нужда, и генерирането на икономически растеж там, където може да го генерираме много бързо. Тоест, да, новите инвестиции в икономиката са страхотни, поздравления за това нещо, но те ще дадат плод след 3 до 5 години. Те няма да дадат икономически растеж сега. Сега ни трябва да подкрепим индустриите, които подкрепят и генерират стойност в момента и могат следващите 6 месеца да генерират растеж, да генерират приход в бюджета, който да се преразпределя, защото в един момент с повишението на лихвите България няма да се кредитира толкова евтино и толкова бързо. В момент сме на мускули на добрата ни финансова политика през последните години и добрия ни рейтинг. Финална оценка от вас, госпожо Христова, на тези предложени мерки, обсъждани. Много е важно и това, нали, от страх да не станат мерките да се превърнат в проинфлационни, защото балансът е много, много тънък. Не бива да оставяме хората, които наистина са от уязвими групи, които не могат заради страх от такова нещо да останат без възможността да се снабдят с най-елементарни стоки и услуги. Трябва подкрепа за уязвими тази посока. Добре, благодарим ви много за този разговор. Бивше социален министър Христина Христова и икономиста Преслав Райков в студиото на България сутрин.